Ами, господа, както виждате, вече Не, вече преминаваме набързо. Виждате, вече имаме столчета. Това ни е нашата масичка. Както казваме, тук може много лесно да пием алкохол. Тук печеме най-хубавата сръбска скара от моя милост. Аз съм Надоя майстор, който иска тук се спира. Който иска и да ме се обажда. Ще оставим долу телефонен номер. Както виждате, вече имаме и тук тикви. Това е моята лична ферма с тиквите, маняк. А там е господин идиота, който прави някакво игру се ти да прави по това време. Но, очаквайте много неща. какво време? Чай, че то с нещо някакъв фен идва, някакъв хейтър идва да ни проваля епизода. Основно като да хапне с карата на Гошо, ама Гошо с карата сам И как го би с листа? само за... Да, бил го с листа, защото мога да се позна. Да, хубаво да бъде, да. Да, как казахме, нов клип всеки вторник, сряда и неделя. Сряда, петък и неделя май беше. Да, сряда, петък и неделя, да. Ето си, да. То не зависи от мен, защото то зависи от този, който ме гледа. Той е господин, който гледа екип. Аз съм господин механик. Аз съм механик, консулход, защото горе съм и много добър пекар. Тук ще е замъка. Тук ще почне масивно строителство на огромния замък. Това ще го играем. Това трябва да направим, да го завършим. Това да го играем седмица. Месец може да ми да. Ще ги затворя в... Той Снежа човек са би с него. Давай, Снежко. Не. Това ще е първи войник. Гледай как ги би. Нищо, че не мога да ги оцели, да, ама. Ама поне защитава. Идва! Пак не умра тос. Леле, даже даде 3. Гошо, дай той едното да направя леко. Ела. Момчета, трябва ни още 3 вълна. Ко стана, бе? Знаеш ли какво направи бата, Кога успе? Тук ще бъде царство хранилище на животновъдство. На животните. Не, той е временно, предполагам. Това ще е кралския столик маняк на животните, които ще... Това е нашата кралска наличност. Че направи ни стълби за там. Какво? Спавна се... Не, Гошо, помощ! На половин сърце съм, уби го този пъх. Добре, защо тук са спална... Спалнват са много! Тук има спалнер на маняк. Има спалнер ли? Защо вълна? Вълна ли? Вършам се базата, Моля! Стър! Бърза стайка! Бърза скрип! Бърза скрип! Газ! Пуш! Бърза скелетън! Бърза скелетън е тук! Лъжиш! Под камена го там! Гошо, ти го би, аз блокирам стрели. Ма то само скелета да беше, той има... Как му оцели пръщите лудя, бе? Какво? То с него има някакъв олхак. Идвам... Бягай! Бате, то сме отрови. Ох, майка. Ох! Човек, то ми сложи някаква полшанка и сега едвам бягам, човек. Да, това... Това фантом ми направо. Ти бе! Абе, я да се крием аз. Дай ми ножицата. Левнете от сървъра! Дай ми ножицата. Ма левни от сървъра да се спът да стане ден Дай ми поне. ножицата. Левни от сървъра да стане ден. Къде е ножицата? В мене имам. Няма я. На. Дай ми ножицата. Дай да допром. Да се направя кръват аз. Отделно, защото това беше... Вече ги огледах, вънка или вътре, долу в пещерата. Мисля отвънка да е. Дайте се съберем на събор, да обмислим какво правим. Мисля отвънка да са. И Овцете, ма не, дайте да ги изместим отвън, да, нещо такова. Вижте кравите, всички крави са тук. Ма да не са на едно място, овцете и кравите. Да, а кравите са там, в другия ъгъл. Добре, какво ще видим в мината? А кокошките са там, до това. Добре, знаеш кога ще отида да копая. Гошо, ти отиди да експорваш. Какво търсим? Не знам, Боби, какво търсим. Саплинги на джунгла, може би, защото хубаво е да имаме саплинги от всяко дърво, за да може да си избереме какъв цвят може да си правим нещата. Защото това вече го имаме. Примерно... Кокошки ще е хубаво да имаме. Точно това имаме. Само трябва да видя дали направо яйце. Ние имаме всички.
Брат, тук нямахме нищо вече. Добре, Гошо, отиди в някоя близка кугуричка, отиди да сечеш малко дърва там, примерно 5 минути. Аз ще отида да копая. Боби се опре с... браво. Боби се опре с животните. Трябва ни кокошка. И разбрахме ли се какво Не правим? мисля, че съм... Май съм не добре идея да ходя да експонам, като аз съм се опозорил още. Аз ще ходя да експонам. Моля. Аз съм на вид да експонам. Не бе, ти опре първо живот. Чай, никога ще ги изкараме навънка животните. Ами когато направя тука, или нещо от сорта на оградки, трябва да се построи. Именно дърва не трябва. Това с оградките, аз имам огради, мога да направя огради. Да, трябва да ми огради, много огради. За да е широко. Ако искаш, да, аз да се взема с това, само ти по-долу кое. Знаеш какво? Аз мога да направя оградите и после... Добре, хубаво, вижте са. Ще направя тука... Поне огради, да сме сигурни. Сега ще ги използвам, Добре, не, ти стак дадеш. Прекали. Чайте, момчета, чайте са. Слагам тук един двоен чест. Така. Тука Добре, сега се имам. оставяме дърво. Това е твоето дърво, ли? Да, просто дайте някой да отиде за дърва, да съберем да имаме дърва. Маняк, аз имам цял стак дърво, маняк. Добре, остави тук дървото, дето имаш. Чакай, не трябва да направя дървени глупости. Мамка му! Не бе, отиди да събереш още дърва. Чакай, нали казахме, че трябва да такова, брат. Да направим оградите. Давай, той Бобито има да направи огради. Аз нямам огради обаче, да, аз нямам дърво. Ела тук, виж този чест тук, виж. Добре, ще